Здравейте, вие сте с Fit and Healthy at Home, лайфкастът за онлайн фитнес, тренировки и здравословен начин на живот. Аз съм Цветелина, основател на Yep Events и вдъхновител за този формат, а от днес ще бъда и водещ. За пръв път ми е, така че бъдете снисходителни поне в този епизод. Ще говорим за здравословно хранене. Една тема, която вие, нашите зрители, избрахте. Една необятна тема, която няма как да покрием в един епизод, но поне ще се опитаме да поставим началото с някои ключови насоки и препоръки. Така че в края на епизода поне да имаме представа как да превърнем храненето в един навик, който е част от цялостно по-здравословен начин на живот. Гост при нас е Йоана Паспаланова Йоко. Коя е Йоко? Това е една личност, която трудно можем да поставим в рамки. Може би някои от вас я познават като момичето в хип-хоп формацията за Top Stoppers, но към днешна дата Йоана е майка вече на 2 деца, сертифициран фитнес инструктор, специалист по хранене, а също и кросфит състезател с няколко титли зад гърба си. Йоко е тук при нас, започваме, останете с нас. Йоко, здравей! Здравей, Много се Цвета. радвам, че си при нас. Как премина сутринта ти днес? Сутринта беше тежка, защото нощта беше кратка за мен. 3 часа сън, но толкова, с 2 дечица. Добре, какво в съзвучие с това, за което ще си говорим днес, какво примерно закусваш след такава тежка нощ, т.е. не си успяла да спиш добре? Абсолютно всеки ден имам една и съща закуска и това ми отнема от тежестта да мисля какво ще закусвам днес. Просто всяка сутрин си правя едно и също. Много ми е вкусно да бъде така и обикновено са овесени ядки с мляко и доза протеин. Или, както беше днес, закусвах козунак с мляко и протеин. Супер! И звучи вкусно. Много вкусно, как? Щом може да го хапваме и да изглеждаме добре, значи Абсолютно. позитивен старт. Да. Добре, Йоко, ще говорим за една тема здравословно хранене, която вълнува всички нас. И всъщност всеки си мисли, че знае нещо по темата, но дали е така? Какво за теб всъщност е здравословно хранене, най-общо казано като старт? Когато говорим за здравословно хранене, тук наистина вярванията са толкова криви, че няма на къде. Самата аз бях попаднала в този капан да вярвам, че има храни, които ще ме направят здрава, че има определени храни, които не трябва никога да ям, защото ще ме разболеят. И така нататък, но всъщност такива храни няма. След COVID беше направена една статистика в България от какво умират българите. Защо толкова много хора са умряли по време на COVID? И беше направена статистика, че 70% от хората умират от незаразни болести, т.е. болести, причинени от начина на живот. И тук бяха изведени 4 фактора, които са основни за нашето здраве. И те са тютюнопушене, прием на алкохол, наднормени килограми и обездвижване. Тоест, какво е здравословно? Здравословното хранене е онова хранене, което отговаря на нашите калорийни нужди и ни държи в нашите здравословни килограми. Като това е диапазон. Нали? Да не сме поднормени, да не сме наднормени. Стига да сме в нашите здравословни килограми и да сме активно движещи се през целия ден. Нали? Изключвам тренировката си е тренировка, но ако цял ден сме седнали след това на един диван, реално ние сме обездвижени. Нищо, че тренираме. Така че ето ти го този фактор движение. Всъщност това е здравословното хранене. Разнообразно хранене, което не изключва нито един от елементите протеини, въглехидрати и мазнини и ни дава толкова енергия, в калории говорим, колкото нашето тяло има нужда. И ако вкараме нещата в контекст, здравословно хранене за един поднормен човек
и здравословно хранене за един наднормен човек, това ще са две абсолютно различни неща. Нали? Един поднормен човек, дай му шоколад, това ще е абсолютно здравословна храна за него. Дай му преработена храна, ако трябва. В нисък обем повече калории, това за него ще бъде здравословно. На наднормения човек, дай му, ако искаш, каквото и да е с подсладител. Нали? Анатемосаните подсладители, които хората вярват, че те са нали, много вредни за нашето здраве, но в случая за един наднормен човек тези подсладители ще бъдат здравословни, защото ще му служат за неговата цел той да влезе в неговите здравословни килограми. Така че това е здравословно хранене. Добре, но нека само да направим една вметка, за да хората да не влизат все пак в някакви крайности. Така. От гледна точка на това, че да, трябва да бъдеш в калориен дефицит, Така. но няма как да ядеш само шоколад, защото, както ти каза, трябва да бъде разнообразно. Точно така. Тоест от всичко трябва да има. Не си представяте, че има всякакви хора, правят всякакви опити, особено по форумите, групите, в социалните мрежи, какви ли неща не съм чела, да докажат, че могат да живеят само на шоколад. Да, но окей, ти си добре, слаб си, но какво се случва с организма ти? Така Тоест, да, разнообразие трябва да има. Така, имаше точно един човек, мъж, който беше показал как с 9 кг шоколад за не знам си колко си седмици отслабва и всъщност той подобрява всичките си кръвни маркери. Това е така, наистина, защото когато сме наднормени, възпалителните процеси са повече, холестерола ни се покачва и така нататък. Няма да навлизам в подробности. И когато отслабваме, тези показатели се нормализират и те си влизат в нормите. Въпросът е, че да, имаме нужда от много други неща, които не са налични, така да ги кажем, в простите захари, като шоколада и мазнини има там, нали? Но ето, има норми и те са протеин между 10 и 35% от общия ни прием, мазнини между 20 и 35% от общия ни прием и въглехидрати между 45 и 60% от общия ни прием. Като тук има и нещо много важно, фибрите, да не забравяме за тях, трябва на ден да си набавяме около 25% грама фибри. Както виждаш, това е голям диапазон. Не е една цифричка. Трябва да се храниш така. Защо го казвам? Защото има много фанатици, които, нали, в днешно време, за съжаление, заради псевдонауката, вярват в какви ли не неща. Нисковъглехидратни диети, карнивор и така нататък, нали, които изместват тези препоръки за здравословно хранене и дори могат да бъдат много опасни, защото вредят много на здравето. Да, аз всъщност си бях подготвила и такъв въпрос. Хубаво, че сега споменаваме. Ето сега, вероятно, защото вече съм на 40 и ме преследват всякакви такива неща в социалните мрежи. Не знам дали е някакъв тренд в момента, дали е свързано с това, че на тази възраст физиологията на жената се променя. Излизат последните години много изследвания, които са фокусирани върху физиката на жената. Т.е. специалистите говорят, че до сега изследванията върху медицинските изследвания до голяма степен са били базирани на мъжката физиология. Последните години много активно се изследва женската физиология и за това как ние се променяме с възрастта, от какво имаме нужда. И сега с тези AI-генерирани постове масово на всякакви специалисти, някои от тях наистина са изключителни специалисти и си личи, други са тъй наречените, нали, wannabe. И съм виждала как в един ден няколко души споделят едно и също съдържание, което преди един ден съм го видяла да го сподели някой световно известен специалист по здравословно хранене. И какво напоследък, дали това, нали, да разсъждаваме, дали това е така, защото може и да е така. Дали е вярно, че когато станем сутрин, трябва да изпием чаша
топла вода с лимон. Дали е вредно да започнем деня си с нещо сладко, дали от това кортизола ни се покачва, дали можем да пием кафе на празен стомах. Аз, например, вкъщи имаме някаква дискусия с моя мъж по отношение на това какво да дадем първо на децата. Той казва, дай им плод, защото това е хубава храна. Аз казвам, не, те не трябва да започват с сладко, трябва да започват с протеин. Ето, трябва да им дадем яйца. И сега, Така. къде е истината? Истината е, че нещата са много по-простички и леснички, отколкото интернет кара нещата да изглеждат. Аз самата по пътя си, когато започнах да уча, така да кажем, кое е здравословно, кое не е здравословно, попадах на подкасти, на книги, на какво ли не. В началото бях попаднала на много добри ресурси, но не знам кога и къде точно. Направих един завой точно с темите за longevity, за биохакинг, за какво беше там, глюкозната революция и така нататък. И нещата рязко станаха много сложни. Защото невероятни светила, лекари, доценти, не знам си какви, единия казва едно, другия казва друго, третия казва трето и всички те си противоречат. И ти сега седиш и си казваш, добре бе, кой казва истината, кой лъже? И всъщност аз от какво ще умра? Нали? Защото И ще умра ли въобще? Да, защото всички ти казват, не яш глутен, от глутена ще умреш. Не яш месо, от месото ще умреш. Нали? И си седиш и си кажеш, добре, сега от какво ще умра накрая? В крайна сметка, затова реших, че аз това нещо трябва да отида и да го науча. И прекарах, нали, едни 6 месеца в Strong by Science, където се сертифицирах. Първия ми сертификат е оттам, втория е американски, се тая. Науката казва съвсем различно нещо по темата. Че не трябва да слушаме авторитети. Нали, този казал, онзи казал. Не. Ето, по темата за захарта, например. Хваща се науката какво казва. Хваща всички изследвания, които имат налични и започват да ги отсяват. Направени са върху хора, направени са върху клетки. Това изследване е направено с такова контролиране, онова толкова време. Това изследване е платено от този, това е изплатено. Нали, да се види дали някой има интерес, дали е направено както трябва или има пропуски. И накрая от всичките тези изследвания се прави едно заключение по темата захар и се казва така, че от дневния ни прием няма нищо лошо в това 10% от нашия прием да идва от захар. По-нагоре тази захар започва да ни вреди не на друго, а на емайла на зъбите. И просто ще имаме кариеси, ако ядем повече захар. Не говорим за здравословни последствия. Ако обаче ядем повече от 25% от енергоприема си идва от чиста захар, то тогава вече можем да посегнем, както се казва, на здравето си. Не за друго, а защото ще има липси на другите хубави неща, които ни трябват. Минерали, витамини и така нататък. Така че няма една формула за всички. Трябва да гледаме нещата в много по-прост вариант. Тренираме ли, движим ли се, пием ли, пушим ли и да се храним наистина разнообразно. Ако детето иска плодове на закуска, нека да яде плодове на закуска. След това трябва обаче да си хапне и протеин по някое време. Нали? Защото ако прекалим с едно нещо, автоматично ние ще оставим нещо друго от масата. Нали? Затова трябва да имаме разнообразието, затова трябва да се стараем да имаме достатъчно добра доза протеин на ден. Това, разбира се, има значение дали тренираме или не тренираме. Гледаме килограмите на човека, по това се ориентираме колко протеин са достатъчни на ден. Оттам нататък гледаме да имаме здравословни мазнини и да имаме достатъчно въглехидрати, защото и трите неща те ни служат за различни неща. И съответно ни трябва всичко.
Да, всъщност това е ключа към едно балансирано хранене и Точно живот. така. И това, което ми се ще засегне всъщност е, че навиците ни като цяло ни оказват влияние. Кажи ми сега при теб как се случиха нещата, т.е. ти смени попрището си, така да се каже. Откъде се запали това нещо в теб към фитнеса, спорта, здравословното хранене или храненето, защото да говорим за хранене като цяло, не за... Да. Какво се случи, така че ти да се мотивираш да направиш тази промяна, защото желанието ми е в този подкаст именно да даваме мотивация. Това е и след това вече е нужна дисциплина, Абсолютно. и цялостна настройка за промяна, защото нещо временно, което днес ще ни даде някакъв резултат, 1-2 седмици, няма смисъл дори да се... Трябва си някаква дисциплина. Как се случиха при теб нещата, мотивацията за промяна, дисциплината да продължиш и за да видим какво може да почерпим ние като аудитория от това нещо. Ами, нормален житейски път. Живееш си живота, докато един ден не решиш, че трябва да си създадеш семейство и да направиш деца. Искаш тези деца да бъдат здрави. Съответно, ти самия трябва да си здрав. До тогава аз пушех, пиех, употребявах наркотици, цялата палитра от здравословни неща. И реших, че е вече време да спра да живея като 18 годишна, да се хвана в ръце и да си променя живота. Малко по малко те нещата не стават режа с нож и утре съм чисто нов човек. Просто не става така. Едно по едно, когато човек започне да тренира, това нещо автоматично като домино бута и следващото и си казваш, добре, току-що съм тренирал. Сега това ли да изям или това да изям? И си кажеш, добре, положил съм усилие, хайде да не го развалям, ще изям това. И малко по малко тези наши навици, защото в ежедневието ние не се замисляме, но всяко едно нещо, което правим е навик. И много малко са хората, които наистина се вглеждат в себе си и си казват, добре, защо правя това нещо така? Какво мога да променя, за да го подобря? Как да го правя по-добре? И така, всъщност ми отне доста време, за да стана това, което съм днес. Буквално 10 години. Охо. Ами, да, то малко по малко се случват нещата, но променяш едно, то се случва вече да е навик, не го мислиш, тогава идва ред на следващото, което в началото трябва да положиш усилие. Няма как. Нали? Не можем да очакваме, аз утре ще се събуда и всичко ще е прекрасно и то ще се нареди от само себе си. Нали? Не става. Ние трябва да положим активно усилие, да знаем какво искаме, да знаем, че ще ни е трудно, но въпреки това да знаем, че това нещо си заслужава да го направим. И да положим усилия. Да, усилието е нещо, от което няма как да избягаме. Не. Нека да не си представяме, че нещата се случват така и всеки, който ви обещава, че ще се случи просто така, няма да се случи. И за това, ето, аз също съм си отбелязала, тъй като доста следя такъв тип общности в социалните мрежи, какви са най-честите проблеми и въпроси, които споделят хората. И много често имат такива постове, почти ежедневно. Аз родих, полагам всички усилия, внимавам какво ям, внимавам какво консумирам, тренирам и въпреки това не мога да отслабна. Какво може да се крие? Това почти ежедневно се споделя. Или другото, за което малко си говорихме в първоначалния разговор. Аз искам да отслабна, но не мога, защото хормоните ми пречат. Това възможно ли е, до каква степен, без да обиждаме или да влизаме в Не, няма какво да пространство обиждаме. на хора, Не. които... Как се случват нещата? Хормоните, има някои състояния, главно на щитовидната жлеза, които биха могли да забавят процеса. Примерно с 10-15% да забавят процес. Но те не могат да го спрат. Нали, аз ти направих една аналогия с Аушвиц. Там все едно всички няма ли са стрес, нали, били са здрави хормонално? Не, напротив.
Всички сме еднакви пред гравитацията и всички сме еднакво равни пред калорийния баланс. Няма как ти да си в калориен дефицит и да не смъкваш. Това просто няма как да стане. Просто хората нямат знания по темата. Те си мислят, че като махнат сладкото, нали, ето тук е ролята на псевдонауката, която ти казва, сладкото ти е проблема. Не ти е проблема сладкото. Проблема е общия калориен баланс. И има хора, които казват, аз нищо не ям. И какво ядеш ми една шепа ядки, едно такова. Една шепа ядки са ти калориите на една огромна салата. Нали? Едно е да ядеш малко като количество, нали, да казвам аз нищо не ям. И друго е да ядеш малко калории. Това са две различни неща. Така че хората просто нямат знания по темата. Обаче в интернет всичко пише. Нали? Там всичко пише и ние като го прочетем и вече го знаем и го защитаваме с всичко. Но това не е така. За съжаление, нали, аз го определям като аз сама да отида в тоалетната и да си направя кариес, нали, защото съм чела в интернет как става да си оправя кариес. Няма как да стане това нещо. Това е наука, която не всеки разбира и за съжаление много малко хора се допитват до специалисти, които наистина да им помогнат. Да разберат колко са калорийните им нужди, да им покажат процеса, как се случва, защото това буквално е наука. Аз ако тръгна да отслабвам, мога да ти кажа в петък колко ще тежа. Нали? То си е наука. Да, и всъщност до голяма степен, освен липсата на знание и разбира се търсенето на извинение, като например някой казва, аз не мога да спра да пуша, защото ако спра да пуша, ще напълнея. Как ще напълнееш, като спреш да пушиш? Тялото си го иска. Не, най-вероятно ти ще замениш навика с пушене похапване. с похапване. Да. Или нещо друго, но обикновено нещо друго се корени за това да не успеем да отслабнем. Да кажем, психическо неразположение, това е друго нещо, за което искам да поговорим малко, тъй като това е много голяма тема и вероятно ще има отделен епизод на подкаста, но емоционалното ни състояние, склонността да влизаме в някакви крайности, буквално, нали, на много момичета, включително и на мен ми се е случвало в ранните си години, в тинейджърството, когато почваме да мислим как изглеждаме, съм стигала до много сериозни крайности, с спорт, с недохранване. Да. Как можем да възпитаме и можем ли да възпитаме децата си, да ги подготвим за това нещо, как да живеем от дома, какъв пример да им даваме и как да ги научим. Разбира се, ние няма как да им наложим как да мислят, това е трудно, но поне с пример да ги учим какво е правилно от гледна точка на хранене, как да не изпуснем момента, в който те изпадат в тази крайност. Дали ще са децата ни, дали ще са приятели. Имам познати, които с психически разстройства, пък които взимат някакъв тип антидепресанти, които също се казва като страничен ефект, че водят до напълняване. Но самото лекарство ли води до напълняване или това, че човекът, който го приема, начина му на живот, депресивните моменти, това, че не се движи, води до това нещо? Ето го разковничето, да. Да. Така е. Ти много неща споменах. Буквално, да, не знам на кое точно може би да отговоря. говорим за семействата, за примера, за децата, защото там тръгват нещата. Всичко е пример. Говори на това дете колкото поискаш. Всеки ден му чети 100 книги. То нищо няма да разбере. Покажи му веднъж един единствен път и то ще го направи. Аз съм, нали, като малка казвах, мамо, тате, аз никога няма да пропуша дрънта пляс. Нали? Крушата не пада по-далече от дървото. Каквото си видял, това си направил. Така че всичко е примера. И дори имах една колежка, която ми се оплака, че дъщеря и, нали, отказва да се храни. Не дохранва се. Буквално много малки количества, много внимава какво да яде и така нататък. И
казва, осъзнавам, че това го е видяла от мен. Ето ти го. Там е работата, че ние трябва да възпитаме, ако питаш мен, нали, в децата си самочувствие. И то не на базата на външния ни вид, защото има много неща, които ние не си избираме. Не си избирам колко да ми е голям носа, не си избирам дължината на костите, не си избирам цвета на очите, косата и така нататък. Нали? Самочувствието, то трябва да дойде отвътре. От това, че аз мога, аз съм способен, аз съм обичан, аз съм готин човек, като душа. Дреме ти дали си с 3 кг отгоре. Нали? Това обаче интернет бълва, проповядва, перфектност. Не. Перфектни хора няма и да има. И това трябва да покажем на децата си, че те са приети и обичани, такива каквито са. И това, че ще са с 2 кг отгоре, 5-10, няма да ги направи по-различни. Да, всъщност, вероятно, ако не при 100% от случаите на момичета, дали момчета по-рядко, които имат хранителни разстройства, идва от самочувствието. Това, че някой им е казал в началото, може би родители, ти си пълен, погледни се, трябва да отслабнеш. След това приятели, гадже, мечтаното момче или всичките хирургични намеси, които се правят, са по същия начин. Нещо ти липсва вътре и си мислиш, че правейки нещо отвън ще го промени, но това не се случва. Колко често, нали, една жена, за да ме забележат, трябва да съм с 2 кг отдолу. Стига ги тия 2 кг отдолу, още 2 кг, пак не ме забелязват. Не е до килограмите. Не е до килограмите. Да. Ако пак си говорим за здраве, сте с наднормално тегло и искате да изглеждате добре, да, най-вероятно, ако изглеждате добре, ще ви забелязват с по-друго око, това е факт, но въпросът е да изглеждате наистина здрави, щастливи, усмихнати, приемащи, това се усеща винаги. Стойността на човека не е външността, нека така го кажем. Да. Добре, още нещо близо по темата емоционалното хранене. Как можем това нещо да го парираме? Например, ето, хиляди хора вече работят от вкъщи, хладилника им е на една ръка разстояние, забелязвала съм го и при себе си. Седя, работя, става ми скучно, отварям хладилника. Хладилника постоянно се отваря. Децата са вкъщи, чудят се какво да правят, скучно ми е. Или спри телевизора, няма да гледаш телевизор. Остави телефона, отива, отваря хладилника. Само, нали, хладилника постоянно се отваря и затваря. Това е... Как това нещо може да го парираме? Можем ли да го парираме? Чрез осъзнаване. Всичко минава през пътя на осъзнаването. Аз първо трябва да осъзная, че имам проблем. Да си кажеш, аз имам проблем. Това нещо трябва да бъде решено. И след това много често тук помагат хранителни дневници и не само хранителни, като цяло емоционални, защото ти в тези дневници пишеш защо съм се хранил. Какво ме е накарало да изям шоколада, а не... Нали? Защото всички... И аз го имам този момент. Особено преди цикъл. Казвам, гледай си работата, ще го изям, 3 шоколада ще изям. И си го позволявам, защото знам, че този момент за мен е моят момент, в който просто трябва да се отпусна. Ние не сме роботи. Не може на всеки един ден да сме на 100%, като някакви такива, нали? Че в програмата ми пише 10 повторения 100 кг, днеска като съм спала 3 часа, няма да са 100 кг. Няма да са 10 повторения. Ще са това, на което съм способна днес. И това ще е моето 100% днес. Така че има моменти, в които трябва да се отпуснем, тая душа да я отпуснем и да си дадем почивката, да си дадем шоколада, да си дадем така. Нали, какво ще да става? Да, всъщност. Но, когато това е системен проблем, ние първо трябва да го осъзнаем, да разберем наистина откъде идва. От това, че не сме щастливи във връзката си. Най-вероятно, ако приключим тая връзка, ще станем щастливи и ще спрем да ядем този шоколад системно. Нали? За това говоря, че човек трябва да разбере откъде идва проблема. Да,
И всъщност това, което ето сега, Какво? проблемите на живото излъчване и на хората, Никакви проблеми нямаш, които прекрасна си. за пръв път водят. Аз съм си отбелязала доста неща, които ще се радвам да споменем, но ние хубавото е, че в разговора прескачаме от тема в тема. Да. Ще ми се да поговорим за това какво похапваме през деня и всъщност как да заменим това, което похапваме и може да ни вкарва в калориен излишък. Тоест, ето сега, окей, аз искам нещо да си хапна, какво да си хапна? С какво замена шоколадчето, мога ли да го заменя с нещо? Или всъщност как да си организираме деня така, че ако нямаме време да седнем някъде и да хапнем хубава храна, какво можем да направим, за да са нещата окей? Така, нещо, което съветвам всичките си клиенти още в началото, без да почнат да броят калории, да изпадат в някакви фанатични рестрикции, просто да започнат да заменят храните си. Ако искат да влязат в дефицит, от тук 40 калорийки, оттам 50 калорийки, оттам 20 и те накрая ще съберат 200-300 калории дефицит. Как го правим това нещо? Няма да взема вратна пържола, ще взема котлет. Няма да взема пълномаслено сирене, ще взема котич сирене. Няма да взема рибата в олио, ще взема рибата в собствен сос. Примерно. Ето такива малки заменки, човек ако си направи труда още в магазина, защото оттам започва всичко. Каквото внесем в къщи ще бъде изядено. Това трябва да е сигурно. Затова трябва да започнем от магазина. Аз преди имах онлайн клиенти, водех хранителни консултации, които съм си водила клиентите в техните магазини, в които те пазаруват и съм им показала как да избират продуктите си. Обръщаш го този етикет и почваш да четеш. Най-важното са ти калориите. Другото е да видиш протеина, мазнините, колко са, какви са. И с такива най-елементарни заменки ти започваш да ядеш по-малко калории за същия грамаж. Няма да вземеш луканката, ще вземеш филето. По същия начин за 100 грама месо ще имаш две различни стойности на калории. И по този начин, без да броиш абсолютно нищо, ти просто ще снижиш приема си на калории. Оттам и теглото си. Да, всъщност това, което също вкарва много хора в някакви екстремни изпълнения, че започват да броят калории. Имам познати, които казват, аз много обичам да ям и понеже искам да ям колкото искам, ще тренирам супер много и той човек ежедневието му е ходене на работа, хапване и тренировки, спорт, само и само за да може да яде каквото и колкото си пожелава. Виж, в това няма нищо лошо. Броенето на калории като цяло, аз гледам на него като инструмент, чрез който ние много лесно, ако можем да си го позволим в ежедневието, разбира се, защото има хора, които професиите им, пътуването не им позволява да броят калории. Но който може, това е много добър инструмент, чрез който да разбереш къде се намираш, наистина прекаляваш ли, да оптимизираш храненето си, дори за някакъв период от време да броиш, това ще те научи на много неща, които след това само поглеждаш и ти е ясно дали става или не става. Но прекаленото трениране, то това нещо си има лимит. Ти не можеш чисто физически, тялото ти не може да го издържи това. Затова, когато иска човек да влезе в дефицит, малко трябва да увеличи енергоразхода си и малко да намали енергоприема си, за да стане този баланс. Всичко в прекалено, то не върши работа. Затова всичко трябва да е умерено и за дълъг период от време. А иначе какво да ядем? Когато излезем навън, просто да сме сигурни, че имаме една добра порция протеин пред себе си и фибри, зеленчуци, плодове, някакъв ориз, примерно, въглехидрат, нещо, което наистина да ни засити, защото има 3 неща, които ни засищат чисто физически. Това е протеина, фибрите и водата. Така че имаме ли едно ястие, което е попълнило тези изисквания, ние ще се нахраним много добре.
и няма да ни липсва нищо. Още един въпрос, който според мен би бил интересен на аудиторията. Какво би казала на кърмещите майки? Ето още един мит, който можем да разбием, че когато родим, тялото, да, то има нужда от още допълнителни калории, за да кърмим. Аз имам 3 деца и при трите ментално съм изпадала в този момент, в който след като родиш, явно от цялостното изтощение на организма, имаш нужда да ядеш. С първото дете си мислех, че наистина при положение, че кърми много, аз мога да си хапвам повече. И започнах да ям доста повече и то неща, които традиционно не ядях. И след буквално 2 седмици усетих, че нещо става. Тоест, излязла съм от болница с определени килограми и изведнъж усещам се по-тежка. И видях, че съм качила 4 килограма за 2 седмици, защото съм си мислила, че аз кърмейки трябва да ям много повече. Първо, първият ми въпрос след това дълго въведение, колко повече, ако кърмиш. И другото е и какво, защото при кърмене, естествено, тялото дава голяма част от всички нутриенти на детето. Трябва да ядем по-балансирано, по-богато от към всички тези елементи, които ти спомена. Какво да кажем на майките, които сега наскоро са родили и трябва да изградат някакъв нов режим, съответен на новия им начин на живот? Кърменето изисква повече енергия, но това не са кой знае колко много калории. Това са между 300 и 500 калории отгоре. На кое отгоре обаче? Нали? Ние имаме базово метаболитно ниво. Това е само да лежим и да мигаме в леглото и нищо да не правим. Това ниво зависи от нашите лични килограми. Но горе-долу за една средностатистическа жена е около 1400 и 500 калории, да кажем. Тук като сложиш тези 500 калории отгоре, ние общо взето под 1800-2000 калории на ден не трябва да падаме, за да не компрометираме кърменето. То, разбира се, ще се регулира в първите 2-3 седмици, когато бебенцето си засуче както трябва и всичко се случи и гърдите свикнат на това нещо. Кърмата ще си се произвежда, ще отнема около 300-500 калории и реално ние не трябва да слизаме под 1800 калории на ден. Но от тук нагоре ние това кърмене можем да го ползваме точно като енергоразход, за да си смъкнем излишните килограми и не трябва да прекаляваме с храненето. Ето ти виждаш по себе си, пробвала си го това и виждаш, че действа обратното. Не е чак толкова. 300 калории не са толкова много отгоре. Това реално може да бъде буквално една филия с нещо. Абсолютно. И то малка филия. Абсолютно, да. Също друго нещо, което бих искала да спомена, защото при първото дете човек много неща чете. Да. И аз много държах да бъда във форма, да продължа да спортувам. Къде ли не четох, че ако започнеш да спортуваш, докато кърмиш, кърмата ти става горчива. Ако започнеш да спортуваш, докато кърмиш, кърмата ти ще спре. Значи, кърмата, тя е част от темата хранене. Да. Моите наблюдения са, че това не е вярно. Казвам го от опит. Абсолютно Какво не е вярно. би споделила ти, защото ти работиш с доста хора, включително много от тях са майки, предполагам. От тренировки никой не е застрашен. Буквално аз тренирах ден преди да вляза да рода. През цялата си бременност съм тренирала. През първата ми забраниха и не съм тренирала. Има състояния, които наистина, но това са малко състояния, които наистина забраняват по време на бременност жената да тренира. След това, колкото по-бързо жената започне да тренира, не разбирайте тежки тяги ден едно. Говорим за най-елементарно влизане в форма, да стимулираме тия мускули да се върнат към действие.
Това само хубави неща могат да се случат. Който е написал, че е вредно, направо да си скъса всичко, което си е написал и да си ходи. Абсурд. Просто абсурд. Не трябва да се вярва на подобни твърдения. Моля ви се, хора, не дейте. Да, и всъщност отърсете се от това нещо, ще бъдете много по-щастливи, Абсолютно. ако пробвате и видите, че не е така. Тоест, Абсолютно. раздвижете се, направете нещо за себе си, така че да се чувствате добре Абсолютно. и оттам нататък поредицата всички около вас. Най-малкото тренировките нормализират хормоните. Вие ще бъдете по-щастливи, когато тренирате. Най-малкото. Така е всъщност, пак от личен опит. Не знам дали за всички е така, но тренировките до голяма степен те изкарват от тази ежедневна нова рутина, която може така да те погълне и да те потисне Така е. първите месеци. Това е някакъв тип бягство и в момента, в който... Антидепресант. Най-големият Така е, антидепресант са тренировките. Така е. Какво ще кажеш за консумацията на вода? И мит ли е, че трябва да консумираме 2-4 литра на ден? Мисля, че беше по 30 мл на килограм телесно тегло, така че за всеки е различно. Разбира се, спрямо теглото, спрямо активността, защото едно е да отидеш 3 часа да тичаш, имаш нужда от повече вода. И друго е цял ден да си на дивана, което не препоръчваме на никой. И така, прекаленото пиене на вода в много по-големи количества от нужните, дори може да навреди, защото отмива солите и минералите, които ние приемаме. Добре, консумацията на вода преди и след ядене или по време, има ли някаква закономерност? Не, няма. Това са абсолютни митове, че не трябва да пием докато ядем, защото ще си отмием стомашните сокове, бла-бла-бла. Ами не яще супи тогава, защото в тях има вода. Нали? Това са неверни неща. Да, и всъщност другия мит е, че ако пием вода, докато, да кажем, ядем тесто, това ще ти направи тесто в стомаха и ще затрудни обмяната на веществата. Това за първи път го чувам. Много е Това готино. също е. Добре, също по отношение на хранене и тренировки. Хранене преди тренировки или след? Каква е препоръката? Колко време преди и след тренировки? Всеки човек, както на него му е приятно, така да го направи. Разбира се, не е много готино да се наядеш и веднага да отидеш, ще ти е тежко, поне час и половина, два преди тренировка да се хапне. Хубаво е, нали, ако изпадаме в фанатичното, въглехидрата да бъде преди тренировка, за да можем да имаме енергия за тази тренировка, и след тренировка също въглехидрат, разбира се и протеин, за да възстановим тази енергия, която сме изразходили току-що. Защото тялото е при високо интензивни тренировки ползва въглехидрат предимно. Затова е хубаво да си го заредим след това. Но като цяло, аз това казвам, че интернет прави толкова сложни нещата, че няма на къде. Пий лимон, пий вода, пий толкова. В толкова часа трябва да мигнеш, в толкова часа трябва да такова, и ако не го направиш, нали, си се прецакал. Не. Нещата са много, много по-прости. И те са да се наспиваме, защото това не е просто един от стълбовете на здравето. Това е основата, без която не можем. Трябва да се наспиваме добре, трябва да се движим в ежедневието. Освен тренировките, трябва да имаме много движение. Трябва да се тренира, разбира се. Защото ето, нещо, което много хора не знаят. След 30-та годишнина, на всеки 10 години, ние започваме да губим мускулна маса. Между 3 и 8%. И както на 30 години сме се хранили с N брой калории и сме си били в добра форма, със същите тези калории на 40 години ние вече почваме да пълнеем. Защо? Защото тези мускули ги няма. И те са били метаболитно активната тъкан, която е харчила тия калории. Сега ги няма тия мускулчета и съответно тези калории за нас вече са излишък.
И тук идва жената, която казва, аз ям по същия начин и пълнея. Нали, какво се случва с тялото ми? Ами, губи мускулна маса. И ако ти не влезеш в залата да си я възвърнеш и дори да си изградиш отгоре, ти ще ставаш все по-пълна, все по-немощна, все по-нещастна и кисела и така нататък. Да, и отново последните години гледам и чета за такъв тип изследвания, които казват, че двигателността, особено на долната част на тялото, предпазва до голяма степен от деменция, Алцхаймер, остеопороза, всякакви такива заболявания, Да. които се появяват. И ако в миналото, да кажем, хората като цяло са били много по-активни, особено с селската работа, това Да. е тежък труд до последно, просто такъв менталитет. Там този тип болести ги няма. Имало ги, но много по-рядко. Да. И всъщност все повече жени, това е хубаво, но е хубаво да чуят и да кажем нашите майки, не знам дали за тях не е късно вече, че именно силовите тренировки и движение е нещо, което може да им помогнат да предотвратят това нещо или максимално да го изместят във времето. За абсолютно никого не е късно да започне да тренира, стига да иска. Тялото винаги ще реагира положително на стимула на тренировките. Разбира се, всеки започва от собственото си ниво и прогресира. Тук е важното да прогресираме и затова фитнеса е злато, защото почти всички спортове спираш до някъде. Тенис, какво ще направиш по-тежко? Нали? Докато във фитнеса можем да спазим правилото на прогресивното натоварване. И то да започнем от наистина малки килограми, да ги изместим нагоре. Но ти каза деменция и така нататък. Пръстците не случайно се наричат второто сърце, защото те са тези, които чрез движение връщат кръвта наобратно. Когато станем по-възрастни, вече сърцето не е толкова активно. Мускулите са тези, които помагат. И вече има все повече изследвания, които показват абсолютно пряка връзка на количеството мускулна маса и продължителността на живота. Колкото повече мускулна маса имаш, толкова по-дълъг живот и разбира се и функционален живееш. Защото мускулите са метаболитно активни. С времето е нормално глюкозата да се покачва. Защо? Защото ти намаляваш мускулната си маса заради годините и тези мускули, които досега са ползвали този въглехидрат без нуждата от инсулин, вече тях ги няма. И тази глюкоза продължава да се върти в твоето кръвообращение и има нужда от инсулин, защото ти не ги ползваш тия мускули. И така, много неща с времето идват като проблем точно от начина на живот и едно от основните неща са точно това. Ние да тренираме с тежести, за да покажем на това тяло, че трябва да върши тая работа, а не да залинява. Да, независимо на каква възраст е, Да? време има, намерете време, особено ако сте вече пенсионер. Какво по-добро от това Абсолютно. да промените нещо в себе си, ако желаете, разбира се, да подобрите. 45 минути на ден стигат и то 3 дни в седмицата. Това е Всъщност това време. цялостно ще ви, както вече казахме, ще ви накара да се чувствате по-щастливи и задоволени от себе си. Абсолютно. Добре, какво ще кажеш за добавките, които напоследък са все по-популярни? Те, нали, последните години са много популярни, но напоследък са още по-популярни. Доколко са нужни, в какви количества? Добавките, нека да кажем, че те са точно това, което са добавки. Хората първо трябва да свършат основната работа с съня, с движението, с храненето, което им служи в техните калорийни нужди, с тренировките, с тежести. Оттам нататък, вече ако искат да сложат черешката на тортата отгоре, да я сложат чрез добавки. Само, че тук има едно голямо но. В днешно време това е, както фармацевтиката, това е индустрия за милиарди.
и затварят глухарче в опаковка и ти казват, че ще ти пораснат крила и ти вярваш на всичко и си купуваш глухарче в опаковка за много скъпи пари. Разбира се, крила не ти поникват, но ти вярваш, че някой ден ще ти поникнат. Хранителните добавки, за разлика от лекарствата, които, нали, лекарствата се смятат за опасни до доказване на противното. Те минават през много изпитания, клинични, години, изследвания. Вижда се каква е дозата, какво е веществото, активно ли е, не е, нали, всичко се следи там. При хранителните добавки всеки може да затвори каквото си иска, по какъвто си иска начин, да напише каквото си иска на опаковката, да ти го продава на каквато си иска цена и няма никаква регулация. Те се считат за безопасни до доказване на противното, обаче никой не ти фаща тая добавка да изследва, да види това, което си написал, наистина ли го има, в дозата, която си написал ли е или не е и така нататък. И в днешно време пазара е залят с толкова много добавки, които не работят, че човек ще се фане за главата и няма да му се вярва. Просто ето една добавка като колаген, например. Колагена е скъп протеин. Много хора не им се вярва, нали? Защото всяка една реклама: имате проблеми с ставите, пийте колаген. Имате проблеми с кожата, пийте колаген. Ако ти на дневна база приемаш достатъчно протеин, ти ще си създаваш колаген, където му е нужно по тялото. Нека го представим така. Колагена е една шапка от прежда. Протеина е преждата. Когато изядеш една шапка, стомахът ти разгражда шапката до прежда. И тялото само си избира дали да си направи шапка или търлъчки или ръкавички. Няма как ти да изядеш шапка, тя да стане на прежда и ти да решиш, пак ще стане на шапка. Просто не става. Нали? Тялото не работи по този начин. Колагена и протеина. Колагена са аминокиселини. Същото, което са и протеина. И ето една хранителна добавка, за която хората мятат неимоверни количества пари, пият я редовно и всъщност не знаят, че достатъчно е да си ядеш пилето. Добре, но окей, има ли такива добавки, които е хубаво да взимаме? Да кажем, имаш дефицит и да, имаш дефицит на витамин D, нещо, което... Примерно креатин монохидрат. Това е една от най-изследваните хранителни добавки на света като цяло. Доказано работи, доказано подобрява възстановяването и за мозъка е добре, и за тялото като цяло, защото възстановява енергията в тялото. Ето, витамин D, витамин С, магнези, всичко това обаче трябва да бъде доказано чрез кръвна проба ти дали наистина имаш нужда от това или нямаш. Няма нужда да пиеш излишно смесени витамини, например, защото ако започнем да четем етикетите, както аз много обичам да правя, ще видим, че всъщност онези витамини, които най-вероятно нямаме никаква нужда от тях, защото си ги приемаме нещата от храната, тия витамини са пълни с това нещо, а пък тези, които най-вероятно ще имам нужда от тях, нали, но не е доказано чрез кръв, почти ги няма. Или са във форма, която не се освоява лесно. Така че човек трябва наистина, ако иска наистина да се погрижи за здравето си, първо да отиде да си направи един кръвен тест, да се види кои витамини липсват ли, колко липсват и тогава да се почне прием, който е в съответствие с личните нужди. А не, днес ще пия витамин D, утре ще пия витамин B, да си измисляме. И също много важно е и как точно ги усвояваме и консумираме, защото някои си пречат. Някои си пречат, други трябва да се взимат комбинирано, защото ако не вземеш
този и този. Сега това, което ще кажа, не знам дали е вярно, може ти да потвърдиш, че витамин D се взима с магнезия и витамин К, т.е. че витамин D, когато се взима, да кажем, сутрин, трябва да го вземеш в комбинация с витамин К2 и след това, по-късно през деня, трябва да вземеш магнезий, за да може той да бъде усвоен по правилния начин. Тоест, не можем така безразборно да си взимаме, ето имам дефицит от витамин D, аз почвам да взимам, но трябва да поговориш с специалист колко и как, защото отново в интернет има какви ли не съвети, Точно опит, така. някой сподели опит, окей, това е твой опит. Дали това е правилното за мен е отделен въпрос. Абсолютно, аз това казвам. Специалисти има за всичко. Когато не разбираме от нещо, най-добре е да отидем на правилното място, за да не си губим времето и енергията и ресурси. накрая нищо да не... Нали? Ние си експериментираме с телата. По-добре не. Добре, сега това не знам дали ще го приемеш като провокация, но ето ти имаш, доколкото аз видях в последните седмици, имаш твой продукт. Имам. Мен ми е много интересно да ни разкажеш за него, т.е. какво те мотивира да го създадеш и как го създаде, т.е. така, че да отговаря на твоето вярване. Така. Това, което аз и моя колега Димитър Ангелов създадохме, е предтренировъчна добавка, която ние, понеже тренираме изключително много, просто искахме да създадем нещо, което наистина работи. Защо? Защото на пазара, наистина, аз като почнах да гледам, то е нещо да се фанеш за главата. Примерно вътре има много кофеин, пръска ти главата, направо ти пулсира всичко и другите активни съставки, които наистина ти помагат за издръжливост, за по-бързо възстановяване между сериите, те са в много малки количества. С едното предозираш, с другото неадекватни неща, които наистина аз не искам да ги пия. И когато се запознахме, се заговорихме с него, че аз искам да направя добавка и той казва, и аз искам да направя добавка. Имаме едни приятели, нали, имаме фабрика, където да го направим, айде да отидем за една консултация, айде да направим това. И по този начин ние задвижихме нещата. Когато отидохме в фабриката, им казахме, искаме да направим такава добавка, в която да има това, това, това и това в тези дози. Нали? В тези количества. Ето, аз съм сертифицирана, учила съм за тези добавки. Науката е казала по темата, че това работи в тази доза, не в друга доза. Съответно, ние събрахме няколко работещи хранителни съставки, доказано работещи, сложихме ги в дозата, в която те работят и съответно го миксирахме. И във фабриката казаха, да, това може да бъде направено, нали? Защото има понякога съставка със съставка, която не може да бъдат в едно, но в случая нямаше проблем за тези съставки. И те казаха, ще ви дадем тест. Нали? Ще ги забъркаме и ще ви дадем тестер, за да видим действието. Наистина добре ли действа, трябва ли да променяме нещо и така нататък. Когато я тествахме тази добавка, всички бяхме вау! Аз не си представям повече никога да тренирам без това нещо. Бързо го произвеждайте. То наистина в момента няма човек, който да го е тествал и да не си е купил цяла кутия. То просто работи. И от фабриката казаха, ние бяхме, нали, те казаха, ние очаквахме да преработваме тая формула, както с други добавки правим, да я преработваме, а вие сменихте вкуса, нали, защото те в началото ни бяха дали някаква боровинка или нещо такова беше и аз не я харесах тая боровинка. В крайна сметка те ни направиха два други микса, малина и манго, които бяха толкова вкусни, че не можахме да се откажем от нито един от вкусовете и реално пуснахме и двата на пазара. И това е историята на тази добавка. Това са работещи добавки, бета-аланин, цитрулин, малат, аргинин, с доза кофеин, малко количество, не като други бустери, които направо ти пръскат главата, всичко пулсира. Нали? Малко таурин, тя магията просто си се случи. Тоест, това е добавка за активно спортуващи хора. Това Абсолютно. не е добавка за човек, който си седи вкъщи Не. и се чуди как си подобри здравето. Не, това е добавка за спортуващи хора, които искат да повишат енергията си. Ето както аз днес съм спала 3 часа.
като приключим, аз ще отида, ще си сипа в чашката добавка и ще имам наистина хубава енергия за тази тренировка и ще си направя хубава тренировка и аз съм сигурна в това. Добре, аз не знам колко в момента е часа, защото ние си говорим приятно. 12, Направихме един без час. една. Добре, супер. Значи има какво да кажем, още много. Но нека за сега да обобщим. Очевидно може да си говорим пак. Много Но можем да да си обобщим, говорим, да. какво би казала на човек, който днес иска да направи промяна в живота си, иска да започне да се чувства по-добре, по-здрав, откъде да започне? От храненето или от спорта? Каква е малката крачка или голяма, която да му даде стимул и след това по някакъв начин и дисциплина, за да продължи? Първо, той трябва да вземе решение. Всичко започва от решението. Аз повече няма да живея така. Трябва да взема мерки и да променя живота си. Той сам ще разбере коя е неговата лична крачка, която трябва да направи, защото ние в ежедневието си имаме различни препятствия, пред които трябва да преминем. За един да спре наркотиците, може би ще е много добра идея, нали, преди да започне да прави нещо друго, защото това го спъва много. За втори може да е решение да прекрати токсична връзка, нали, за да започне да живее новия си живот. В много голям процент от случаите това човек да започне да тренира автоматично бута всички останали, нали, плочки нататъка в доминото, защото тренировките се намесват в много неща. В личната ти енергия, в самочувствието ти, в настроението ти, в това наистина след това, когато отидеш да обядваш, да се замислиш, тук що се натренирах като животно, са това или това да изям? Нали? И те нещата се случват. Но първото нещо е наистина човек да вземе решението, че той ще промени нещо. И оттам нататък да действа. Нали? Няма да четеме книги, какво да направя. В книгите, каквото пише. Действие е нужно. Добре, и още един финален въпрос. Как това нещо да не ни вкара в крайности? Да обобщим, тъй като ние вече отговорихме, може би, на този въпрос, но все пак как да избегнем това ни ново желание да не ни вкара в някаква екстремна ситуация? Ами тук не мога да бъда полезна, защото аз понякога имам чувство, че имам нужда от треньор, който да ме спира, а не да ми казва хайде. Нали? Едно нещо, когато го замениш с друго, понякога дори е полезно да се обсебиш. Защото то така ще остане трайно нещо в живота ти. Аз буквално се обсебих от тренировките до степен, че станах състезател, почнах да тренирам, нали, да станах треньор. Но да, зависи какви са крайностите. В крайна сметка всички ние търсим баланса. Формулата е лична за абсолютно всеки човек. Преди всичко трябва да си търсим щастието. Ако това да тренираш по 3 часа на ден ти доставя удоволствие, стига тялото ти да може да го изтърпи този тормоз, що пък не? Тренирай. Нали сме на тази земя да се чувстваме щастливи и да правим нещата, които ни доставят удоволствие. Супер, Йоко. Аз, понеже сме лайв, идеята на този лайвкаст е да може да отговаряме на живо на въпроси на нашата аудитория. Давай. И сега имаме един въпрос, на който може би вече отговорихме, т.е. ако си щастлив, прави го, но въпрос е, може ли мнение за суровоядството? Суровоядството. Интересно. Според мен ето една ненужна крайност, която, защо па да не си сготвиш някои неща, когато имаш проблем с стомаха чисто физически, ето за някои зеленчуци главно, ето бобови и така нататък, те трябва да минат някаква обработка, за да не са толкова дразнещи за стомаха и да можеш да се храниш с тях без да ти причиняват болка. Нали? Ако
това да се храниш само с сурови храни ти доставя удоволствие и не ти пречи по някакъв начин в живота, прави го. Аз не виждам никаква пречка, но ако това нещо те затормозява до такава степен, ето както казваш сутрин, да стана в 6 часа трябва да си изпия водата с лимон. В 6:15 трябва да изпия оная отвара, защото в 7:20 трябва... Нали? Това са неща, които много затормозяват. Много затормозяват и ти накрая си просто натоварен от всичките тези дребни неща, за които трябва да мислим. А всъщност нещата са много по-простички. Много по-простички. Добре, благодарим ти, Йоко. Аз благодаря. На всички вас очаквайте следващите на епизоди, те ще зачестят. Бъдете себе си, бъдете щастливи и до скоро.